Как си за Вижте природата в България. Супер е природа. Тук е растения, работи. Снимай, мен има снимай. Снимай тук. Така. Снимай да изкараме едно столче по средата на градинката, ма не така. Знаеш как ми е другия филм? В колата да влезе през оградата и тук бе. на зеленко. Виждате? Тук трябваше да го... Ето ги кучето. Скити за продаване. Какъв дълъг блок има? Какъв дълъг блок. Охо, на от Кина Джама. Коментар да разберат тия. От Кина Джама. Какво да дам коментар? Memory full. Къде пише Memory Full? Стига ме зарибявай. Санино, снимай това, Ей, тази ограда някой ден през това ще се влезне вътре. Е тук. Някой успел обаче. Охо. Това ограда Комшийката се ветеран. показва. Е, комшийка ма нагоре при река в Сопол. Това Кой? влиза тук преди време. Охо, оградата прайна. Някой се опитал да влезе от не входа, от не тук, от тук. Бе, то влиза. Memory full. Какво видяхме? Ти само виж маршрута на колата малко. Виж малко. Маршрута на колата от тука влиза от тука и влиза тук. Е, това са някакви тебе. Това не е Павлик Трабанта, ама е някаква вдовица. Виж ме видяча, бе! 8 метра кола е, бати машината. Ако споре... Тук си имам голям, бе. Здраве, не може да Само виж коментар какво е било. Кой е паркирал тук? Това стена при... Лада ли? То друг или Лада или Москвич може да влезне. Бах си машината. Не беше ли спресена? Руска машина, вместо през вратата отстрани. Кой се тя не опитва? беше. Някой се опитва да си скъси пътя. Бе. Горе в ляво на камерата трябва да се види. Голяма судорана.